Абе, тихо е. Не е нужно понякога да има думи, за да опишеш гнусотията и мизерията на едно училище. Абе, що ни говориш, е? Куда ти говоря, бе? Ето ПГ Пловдив. Я ти да говориш, що ни говориш. Понякога не е нужно да имаш думи, за да... Това е тета. Влизаме тук, гледаме. Ето, дами и господа, училищната част на сградата. Абе, това не е важно, бе. Влизаме в стилия филиала в студията. Стилия филиала в студията. И вземе една маймуна да сниеме. В момента се движим, учениците са напуснали училището. Личи. Ние идете по тайно гледане. Триъгълник, бла-бла-бла. Абе, снимай хубаво е. Абе, Може да кажеш нещо, може да свършим някакъв студиока или някакво биеси патла. машината на времето. И не може да видим някакво сестра. Не правите това дома. Каква ми е това? Пак ми е снимай да гумно. Тук генератор и да казват, че ученици трябва да произвеждат. Машина на времето това. Как е? Няма да прави като. Обаче видеото ми е много наебано. Много. Давай едно е такова, ма мирише за 10. Сега отиваме ли към затвора? Дами и господа, сега се насочваме към болничната част на сградата. Ето лекарския кабинет. Всичко вече е документирано. Ето, тук е стоматологически кабинет. Уж, с чупените зъби идват тук. Вратата е така на От до. Тук преподава Ботил. Двойка. И това се случи. Кене без врата, вътре само джунга вижда. Качваме се нагоре. Нагоре ли? Кабинет с биология, дето много често намъчат. Да стоим 20-30 половин дрези 20 часа. Виждате, пролиза ли е таван. Скоро ще се струти. Посредих сме тук. Какви глупости? Ще те пръскам. Често вече го разбрах, но... Не. Маленко. Дами и господа, сега следваме Знаеш? затвора или тъй наречените концлагер, където отиват наказаните ученици. Дупката. Внимавайте, опасно може да бъде. Момчета се гледат, може да стане опасно. Да изкочи някоя мумия, нали? Тук ето стените. Нашия цел комунизъм. Наши цели комунизъм. Meine Pflicht, ja. Meine Pflicht ist die Schweizer zu führen. Meine Pflicht ist die Schweiz zu führen. Тук се провежда също и килийно обучение. Килийно обучение се провежда. Ето. Наказаните ученици идват тук. Виждате тук тежетки, всичко си имаме. Към килийки, да. Кои са ти мали?
Някакво нагоре да показваме, то само тук долу са вижда. Мой да видим няколко една пак. Война не мисли. Асансьор. Асансьор, където не работи от 50-та година. Не знаеш ли, това клип е от 80-те години, обаче БНТ с ябла клипа. Кога се свършваме? Видео. Дай сега тук преди да влезе в география. Да влезем в време. Още. Може да се не чете. Най-често задавате въпрос. Ето тук е пазар. Най-провидение си имаш. Кой ни изобе да влезе в света? Най-често задавания въпрос. Сега влезе медаска. Ето, 3 часа, 1 часа. Тата нам ми случи. Не го случи, какво правя? Сега, дами и господа, ще отворим случайен кабинет и ще видим как се държат учениците. Случайно. Аре, пиче, ето къща мнение. Ето тук, ето тук. Случайно. Какво става кълпазани? Кълпазан. Добре, аз тръгвам. Аз плащам и тръгвам, да не ми пречи. Свършва. Капте вам майката! А как да ни пустите? До сега пускате всички.